Отново спор между президента и управляващите по въпроса за концесията на пристанище Росенец. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отрече концесията да е подписана по времето, когато той беше премиер. В същото време от Лукойл Нефтохим излязоха с остра позиция и дори заплашиха със съд. Ивелина Николова продължава темата. Добър ден! Добър ден от Народното събрание. Втори ден. Темата за пристанище Росенец е основна тук. А сега към позицията на Лукойл Нефтохим, които в официално писмо до медиите посочват, че обвиненията за контрабанда на пристанище Росенец не отговарят на действителността. Това се потвърждавало и от протоколите при извършените проверки от страна на институциите, посочват още от компанията. И също така, голословните обвинения от страна на представители на някои политически партии и парламентарни обединения могат да се отразят негативно върху имиджа на бранда, пишат от Лукойл, и за това те ще се обърнат към съда за защита на своята репутация. А в парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отговори на обвиненията от страна на президента Румен Радев. Остра реакция на лидера на ГЕРБ след обвиненията от президента, че Лукойл Нефтохим получава концесията на пристанище Росенец по време на управлението на Бойко Борисов. Винаги съм твърдял, че ролята на президента в България като институция е обединяваща. Той вече трудно прикрива разочарованието си, че има редовно правителство. Някакси му хареса 2 години и половина еднолично да управлява. Пред Нова Ивайло Мирчев от Продължаваме промяната Демократична България също отправи критика към държавния глава. Точно президента Радев обслужи Лукойл напълно в периода, в който неговото служебно правителство беше на власт, и съм силно притеснен дали там няма някаква зависимост. За нас е странно той да е така загрижен за един корпоративен интерес. Имаше и още реакции. Кой подписа концесията с Лукойл 2011 година? Най-сериозният евроатлантик в момента Бойко Борисов. Неговите партньори от Демократична България само спомнят преди 3 години с гумената лодка пак към Росенец с идеята да преустановят корупционния модел там. Днес може пак да се качат на същата тази лодка. Там ще ги чакат с баклава и с джизве. Този казус ще се развие така или иначе. Ние най-вероятно ще го подкрепим. Амбицията на конституционното мнозинство в парламента до 5 месеца да започне процедура за избор на нов главен прокурор и нов висш съдебен съвет. Ние знаеме колко е трудно. Диаметрално противоположни партии. Но в същото време конституционната реформа, която възнамеряваме до нова година да е факт. Сега е започнала работа неформално конституционната комисия. Там тече съгласуване. Нека да видим какво ще се разберат колегите и ще можем да коментираме по-конкретно. Борисов призна, че трудностите в общата власт не са преодолени. Ние знаем, че правителството не е идеално. Ние знаем какви щети нанася това управление на всяка една от партии. Голямо мъжество проявиха и Христо Иванов, и Кирил Петков, включително и ние, да рискуваме партиите си, за да има редовен кабинет. За новините на Нова, Ивелина Николова.